Господин Цветанов, какво е участието на монтанските полицаи в нашумелите акции на МВР? Това, което коментирахме, Монтана е дал сериозни кадри за наглите. Знаете, че двама от задържаните са от вашия регион, така наречения поликултуриста и Кирошкав. За нас е доста обезпокоително това, което го коментирах, че от 1994 година престъпление извършено в Ченч бюрото. Вие виждате, кога беше осъден за това си деяние Кирошкафа, което от 1994 година. Ние трябва да покажем по-бързи действия, по-бърз съдебен процес, защото обществото иска реални резултати в реално време, а не реални резултати след 10-15 години. Очаквате ли призиви до края на годината? До края на годината смятам, че ще влезат делата тук до няколко месеца в съдебна фаза, така че оттам вече зависимост от процедурите, но смятам, че може да имаме и осъдителни присъди. За мен това, което също е много важно, това, което казах на колегите, във връзка с стартирането на оперативните програми с парите от Европейския съюз. Знаете, че втори подобен шамар, какъвто получи старото правителство за кражбите, които бяха по оперативните програми от парите на европейския данъкоплатец, трябва да не го допуснем. А за да не го допуснем, трябва да има и превенция спрямо тези финансови злоупотреби, които някои може би са наточили вече да ги правят отново. В тази връзка и с представителите от ОЛАФ в миналата седмица разговаряхме точно по тази тема. Да има превенция, добра организация и контрол в реално време, за да не допускаме подобни проекти да опоручават цялата процедура, защото тези проекти, тези пари, те са предназначени за всички граждани в най-отдалечените места, специално по селските райони. Искаме да стигнат до там и хората действително да се чувстват и да усещат, че са част от Европейския съюз. Контрол в реално време означава ли създаването на някакво звено от типа на ОЛАФ на наш България? Знаете, че в България има такава точка за контакт. Това е АФКОС, която до преди промените в закона за МВР, те бяха към Министерство на финансите. След промените, които станаха в закона за Министерство на вътрешните работи, вече са в Министерството на вътрешните работи, както бяха преди да бъдат извадени от МВР и да отидат в Министерство на финансите. Така че ние сме в оперативна връзка в реално време, постоянно с ОЛАФ. Дори експертите, които идват от ОЛАФ и проверките, които се правят съвместно с представителите от АФКОС и областните дирекции на вътрешните работи на Министерството. Кои са най-силните и най-слабите страни от отчета, който чухте? Най-добрите страни са това, което каза и директора, че арестите са пълни с по 2-3 хиляди, което означава, че колегите са свършили доста. Но за мен, пак повтарям, оценката не е важно как ние учим. Важно е дали обществото дава тази оценка. Има ли такива резултати от анкетиране на обществеността? Специално за Монтана нямам поглед конкретно, но в цялата страна надявам се, че това, което правим и тези успешни операции, които направихме съвместно на институциите, смятам, че дава ясен знак каква е политиката, каква ще бъде продължаващата политика на българското правителство и на Министерството на вътрешните работи. Господин министър, каква ще е съдбата на учебния център на гражданска граница? Днес в От ваша юрисдикция? 16 часа знаете, че тук ще бъде представител на НАТО. Ще се борим това да си остане като един център за региона и смятам, че това е добре за Монтана, защото действително центърът е в добро състояние и дава необходимата подготовка за обучение. А къде ще се готвят паретите? Беше огласено преди 10 дни, че всяка областна дирекция ще има отряд за бързо реагиране. Не, това е така наречените групи за задържане. Просто ще минават бареките, за да правят необходимото обучение. И там, където е необходимо, където се планират сериозни операции, свързани срещу активния криминален контингент, по-специално така наречените силоваци, бареките винаги ще могат да бъдат включени в подобни операции. Има ли някакви неотложни материални нужди ОДП Монтана, които в момента не могат да бъдат удовлетворени от Министерството поради финансовата криза? Много са нуждите, които трябва да се дадат на всяка една от областните дирекции. Но все пак говорим за днешните реалности на държавата, какво може да позволи и какво можем да искаме. Защото сами разбирате, че всеки един от нас, дори и вие също, работейки във вашите медии, искате може би по-високи заплати. Но днес възможностите на държавата са тези, които можем да позволим като възнаграждение
правим всичко възможно да очертаем една трайна тенденция за стабилизиране на финансовата дисциплина в държавата, по-голяма събираемост на бюджетните средства, които са за републикански бюджет, за да можем и след това да разпределяме към съответните сфери и области, които да получат повече пари. В момента най-големият проблем за държавата и това, което е като един от приоритетите, това е здравеопазване, социалната дейност и виждате как просто се стараем максимално да обезпечаваме тези дейности, защото това всъщност най-така е чувствителна тема за обществото и на всеки един български граждан ние трябва да гарантираме както здравеопазване, така и социалната ни дейност, ако изпадне в трудна и трайна невъзможност да упражнява своята дейност. Естествено, че полицаите трябва да противодействат на злоупотребите с парите на българските данъкоплатци на европейския и смятам, че с тази по-голяма събираемост ще можем да имаме по-голяма успех. Във връзка с това, което казахте в началото, въпроса и към вас, към господин Димитров, задавате си монта на операция от типа на пекирите и силоваците с уместни криминални контингенти? Което значи, че вие казвате, че има такъв. Ами навсякъде има такъв, едва ли Монтана е остров. Как е, господин Димитров? Всяко да има. Той министър беше точно ясен. Каза, че ще се борим напред и няма да се спрем. Работим по определени материали, когато му дойде времето, ще разберете доста неща. Аз всичко не мога да ви кажа, какво ще правя. Виждате, господин Димитров, този отчет, казахте ли нещо за оверите на банкоматите? Има ли там за подозрени хора? Ние работим, говорихте и предния път, работим нещо. Да, ще питам това наследство, което кажете наследих, работа и в тази насока и се надявам да има и скоро резултат. Документи ми са отказали, че е става парцелен мощ. 60 права водим го дала на активни борци да си построят по един места.